Съдът в Нью Йорк отхвърли искането на Доналд Тръмп за отлагане на делото по обвинение в подкуп срещу мълчание. Смята се, че 45-ят американски президент е дал пари на своя адвокат, за да прикрие потенциално негова извънбрачна афера с актриса от филми за възрастни. Съдия от Нью Йоркския апелативен съд отхвърли поредния опит на Доналд Тръмп да отложи наказателния процес за рушвет срещу мълчание. Решението на съдия Синтия Керн е второто, което отказва да отложи процеса, който трябва да започне следващата седмица. Адвокатите на Тръмп целяха делото да бъде отложено, докато пълният състав на апелативният съд не изслуша аргументите му относно отмяната или промяната на заповедта за забрана. Тя не разрешава на 45-я президент на Съединените щати да прави публични изявления за съдебни заседатели, свидетели и други лица, свързани с случая с парите срещу мълчание. Защитата твърди, че заповедта е противоконституционно ограничение на правото на свободно изразяване на кандидата на републиканците. Доналд Тръмп ясно заяви, че иска този процес да бъде отложен. Той прилага стратегия, която е използвал и при други свои наказателни дела. Всъщност, той говори пред телевизионните камери извън предварителното изслушване през февруари и изрично каза: Искаме отлагане. Желанието му обаче беше отхвърлено. Наказателното дело на Тръмп е свързано с твърдение, че той е фалшифицирал документацията на компанията си, за да скрие естеството на плащанията към адвоката Майкъл Коен, който му е помогнал да прикрие негативни истории по време на кампанията му през 2016 година. Дейностите на Коен включват плащането над 130 хиляди долара на актрисата във филми за възрастни Сторми Даниелс, за да потули твърденията и за извънбрачна сексуална връзка с Тръмп години по-рано. Миналата година Тръмп се призна за невинен по 34 обвинения в фалшифициране на бизнес документи. Той отрича да е имал сексуална среща с Даниелс. Адвокатите му твърдят, че плащанията към Коен са били законни правни разходи.